цар Соломон, на който Господ няколко пъти му се явявал. Даде му най-мъдрото сърце и бе в състояние да съди Божия народ справедливо. Не се изправи да осъди греха в себе си. Бе загрижен и внимателен с народа, но пренабрегна грижата за собственото си сърце и това го доведе до трагично духовно състояние. Соломон царува около 1000 години преди Христа. Той е третия цар в Израел и наследява царството от баща си Давид. При него царството е в най-голямия си разцвет, прочут измежду всички народи с мъдростта си. Свещеното писание, 3 книга на царете, 3 глава, от 3 стих надолу се казва: И Соломон възлюби Господа и ходеше в повеленията на баща си Давид. Един ден царят отишъл в Гаваон, за да принесе жертва на Господа. Там Господ се явил на Соломон в сън и му казал: Искай каквото желаеш да ти дам. Соломон отговори: Аз съм малко момче, не зная как да постъпвам. Слугата ти е сред твоя народ, който ти си избрал, народ многоброен, който не може да се преброи. И така дай на слугата си разумно сърце, за да съди народа ти, за да различава между добро и зло. Тези думи бяха угодни на Господа. Понеже Соломон поиска именно това, и Бог му каза: Понеже ти поиска това, а не поиска за себе си дълъг живот, нито поиска за себе си богатство, нито поиска смъртта на неприятелите си, а поиска за себе си разум, за да разбираш правосъдие. Ето сторих според желанието ти. Дадох ти мъдрост и разумно сърце, така че преди теб не е имал подобен на теб, нито след теб ще се издигне подобен на теб. А при това ти дадох и каквото не си поискал, и богатство, и слава, така че между царете няма да има подобен на теб през всичките ти дни, ако ходиш в моите пътища и пазиш наредбите и заповедите ми, както ходи баща ти Давид. Тогава ще продължат дните ти. След това виждаме в Божието Слово Соломон с изключително проницателна мъдрост. Соломон се прочу по целия свят с мъдростта си. Съдеше народа справедливо. Преди него и след него не е имало такава мъдрост, освен, разбира се, Господ Исус Христос. Соломон започна царството си много силно, но завърши твърде зле за човек с най-мъдрото сърце. Какво се случи с него и кое повлия на живота му, за да завърши зле? Нека видим какво казва Божието Слово. 3 книга на царете, 11 глава, от 1 до 11 стих. А цар Соломон залюби, освен фараоновата дъщеря, много чужденки, Муавки, Амонки, Едомки, Сидонки, Хетейки, от народите, за които Господ каза на израелтяните: не влизайте при тях, нито те да влизат при вас, за да не преклонят сърцата ви към боговете си. Към тях Соломон се прилепи страстно. Имаше 700 жени и 300 наложници. Жените му отвърнаха сърцето му. Когато Соломон остаря, жените му преклониха сърцето му към други богове. И то не беше съвършено пред Господа, неговия Бог, както сърцето на баща му Давид, защото Соломон отиде след Астарта, богинята на сидонците, и след Мелхом, мерзостта на амонците. Така Соломон извърши зло пред Господа и не го следваше съвършено, както беше постъпвал баща му Давид. В това време Соломон издигна високо място на Хамус, мерзостта на Муав, и на Молох, мерзостта на амонците, на хълма, който е срещу Йерусалим. Така направи и за всичките си чужденки жени, които кадяха и жертваха на боговете си. А Господ се разгневи на Соломон, понеже сърцето му се отвърна от Господа Израилевия Бог. Бог му се яви 2 пъти и му заповяда да не отива след други богове, но той не опази онова, което Господ заповяда. Затова Господ каза на Соломон:
понеже това е сторено от теб и ти не опази завета ми и наредбите, които ти заповядах, непременно ще откъсна царството от теб и ще го дам на слугите ти. Как този велик цар, на който всемогъщият Господ му се явявал, даде му най-мъдрото сърце, различаваше между добро и зло и отсъждаше справедливо, отхвърли Господа, като пренабрегна една от заповедите, да не си взимат жени от други народи, които служат на идоли, за да не би да преклонят сърцата им към боговете си. Соломон знаеше, че това е зло пред Господа, но знанието без дела не помага. Може би Соломон си е мислил, че тези чуждоезични жени няма да му повлияят, но съгреши, като направи компромис, подобряваше греха си вместо да го осъди и отхвърли. Възможно е да си е мислил, че въпреки че е допуснал грях, ще се постарае да не позволява на греха да отклони сърцето му от Господа. Или пък си е мислил, аз съдя Божия народ справедливо, направих велик храм в Израел, давам толкова много злато за храма и жертвам твърде много животни. Би трябвало Бог да е доволен от мен, понеже правя много добро. Истината е, че добрите дела не са цена за греха и Бог не си затваря очите за греха с цената на добри дела. Бог не толерира греха. Няма как човек да живее в грях и греха да не повлияе рано или късно в живота му. Греха е духовна смъртоносна отрова, която закоравява човешкото сърце и го прави безчувствено спрямо Господа. В Яков 1 глава от 13 до 16 стих се казва: никой, който бива изкушаван, да не казва Бог ме изкушава, защото Бог не се изкушава от зло и той никого не изкушава, а всеки се изкушава, като се завлича и подлъгва от собствената си страст, и тогава страстта зачева и ражда грях, а грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Не се заблуждавайте, любезни мои братя. Истина е, че Соломон подцени Божията заповед и това закорави сърцето му, и той отхвърли Господа. Един компромис води към друг. Много по-лесно е да осъдиш греха в другите, отколкото греха в себе си. Нужно е да изпитваме сърцата си и преди да направим каквото и да е нещо, да се замислим защо искаме да го направим, какъв е мотива ни. Поуката от живота на Соломон е да не се мислим за голями умници, които знаят повече от Господ, но да бъдем смирени и да не полагаме под съмнение Божията заповед, да не позволяваме на греха да живее в нас като част от нас и наш приятел, а вместо това да се изправим и да осъдим греха в себе си, преди да е станало късно и да не е осъдил той за вечно наказание. И завършвам с последен стих от Божието Слово. Римляни 6 глава, 23 стих. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христа Исуса, нашия Господ.